Здравейте! Днес искам да поговорим за трендовите цветове на сезон пролет-лято 2024 година. Като такива, те се определят от Института Пантон и се обявяват септември-октомври на предходната година. И сега ще ви запозная с два от тях, които са наистина предстоящи да се носят в сезона пролет-лято 2024. На първо място съм подбрала един мой любим цвят. Това е синьо шамбре или много приглушен син цвят, премесен с доста сиво в него. И на практика казвам много любим, защото той е в моя цветови сезон. А цветовите сезони се определят спрямо външността. Тен на лицето, цвят на очите, цвят на косата. Всеки един човек принадлежи към определен цветови сезон. Вие знаете ли вашия? Ако не го знаете, то пишете ми в коментари, ще го открием заедно, или се информирайте в сайта ми www.ogledalstil.com. На второ място, това е цвета ярка зелена мента. Много мой цвят, много ми харесва и съм си го подбрала като един от предстоящите цветове на костюмите, които ще обличам. И на трето място, това е меланжираният цвят в сиво, бежево и черно, така нареченият пижамен костюм. Или това е един от костюмите, които ще се носят, ще бъдат трендови в сезон пролет-лято. Питате ме за още неща? Питайте в коментари. Чао от мен!